Здравейте, приятели! Добро утро! За мен е добро утро! Днес ка да запиша едно видео, в което... Абе, тази сутрин буквално си мислех за нещо. Една фраза, която съм чувал много пъти. И тя е: не бъркай движението с прогрес. Не знам, може много от вас да я разбират още от първия момент, но може някой да ни е обмислил, да не се е замислил за това нещо. Може не, със сигурност. Много хора, аз понеже ги виждам, много хора бъркат движението с прогрес. Какво е движението в бизнеса? Какво е движението в работата? Движението е това, което много често изглежда като работа. То може би е работа, задачи, които запълват ежедневието ни. После казваме, че нямаме време. Аз също съм абсолютно виновен по тези параграфи, много често ми се случва и се хващам сам себе си. Казвам, че нямаме време, уж много неща сме свършили, нещо не сме свършили и няма прогрес. Обаче имало супер много движение, как така? Аз цял ден понякога съм в офиса пред компютъра, като зомби, и в края на деня си казвам: чакай малко, аз днес какво свърших? Какво направих аз днес, за да съм по-близо до мечтите си, до бизнес целите си, до каквото и да е. Ами свърших това, ами свърших онова. Да, много неща свърших, но какво ме доближи до целите ми, до мечтите ми? И си давам сметка, че минимално. Да, това са супер необходими неща, естествено. Не казвам, че съм си губил времето изцяло, но въпросът е, че имам много задачи, които не са приоритетни. И според това как наместиш в графика си задачите, ти можеш да прогресираш или можеш просто да се движиш. Разликата е, че в един случай просто шаваш на едно място, разбутваш разни неща, обаче шаваш на едно място, дали тук, дали там, сега това ли е по-добре, ако направя така, дали ще се получи, чакай се обади на един приятел да го чуя, че не сме се чували от 2 месеца, чакай поздравя този за рождения му ден, сега обаче дали не е време за кафе, нали... Това е движение. И в края на деня ти ще бъдеш също толкова изморен. Даже може да се измориш още повече, отколкото ако работиш реално това, което трябва да правиш. Може и повече да се измориш. Ще има много движение, много ще се работи. Но прогреса... Прогреса е това, което... Абе, то е цяло изкуство. И не го казвам, защото съм го овладял. Казвам го, защото съм го осъзнал. Но не съм го овладял. Прогрес е да станеш сутринта и да си кажеш: окей, имам супер много задачи, които така или иначе няма да мога да свърша нито днес, нито днес и утре, нито днес и утре и в други ден. Но, ако ги подредя в правилния приоритет, рано или късно аз ще ги свърша, обаче е възможно в крайна сметка нито едно от тези неща да има закъснение. Възможно е нито едно от тези неща да не се превърне в проблем. Аз пак ще съм ги свършил, по един или по другия начин. Но кое е по-приоритетно? Много хора ме питат понякога: абе, ти каза, нали това в лични разговори съм се говорил, ми казват: абе, ти нали каза, че правиш еди какъв си проект, еди какво си нещо? Това звучеше като нещо абсурдно яко, невероятно, супер добро, супер полезно и много добре ще се продава, защото е изключително полезно най-вече. Какво стана с това? Що го изостави? И аз казвам: не. Не съм го изоставил. Просто не мога да му дам приоритет в момента, защото правят други неща, които не изглеждат толкова важни, обаче те са изключително важни, за да прогресира всичко останало. И когато всичко останало прогресира, мога да дам приоритет на другото, което знам, че е страхотна идея, но още на нула в процеса, а другите неща, които са на 50%, ако ги изоставя на 50%, те няма да бъдат свършени. Това, че съм стигнал до 50%, би било загуба на време, а не напредък. И постоянно ги мислят тези неща. Постоянно се самоанализирам, търся къде греша. И това, което искам да ви предам в това видео, е да бъдете малко по-самоаналитични. Трябва да има така дума, самоаналитични, самокритични. Да търсите в себе си къде има спукана тръбичка, откъде излиза прогреса, на къде отива, дали е чрез телевизията, дали е чрез разходките, чрез кафетата, по-дългия обяд, по-късното лягане. Нали? Кое е нещото, което
реално ви кара да губите време или да работите, без да губите време, но да няма истински прогрес. Има много причини, които могат да ви създадат проблеми, много фактори, включително страхът от успех. Споменал съм го някога. Има такова нещо като страх от успех, който е подсъзнателен, не го усещаме, обаче ние реално понякога правим неща, за да не успеем толкова бързо, колкото се очаква, защото се страхуваме от това, какво ще се случи. Та, по-добре се самоанализирай, по-добре помисли какво вътре в теб те кара хем да работиш, значи имаш някаква истинска мотивация, хем обаче да не прогресираш. Значи има нещо, което те спира. Може мотивацията не е силна. Може би страхът е по-силен. Може би нещо друго. Може би предмет, хоби, нещо застава на пътите. Може да е видеоигра, която застава на пътите. Не знам. Но много хора няма да обърнат сериозно внимание на това нещо. И няма проблем. Само тези, които ще обърнат внимание на тази тема, са тези, за които наистина се заслужава. И всеки има различни цели в живота, но в крайна сметка можем да бъдем доволни от това, което сме и това, което имаме, и пак да продължаваме да се целим към много по-високо ниво. Това, което аз се старая да правя. Винаги гледам да съм доволен, винаги гледам да съм благодарен, но винаги има по-високо ниво. И аз искам да съм там. Просто искам да съм там. И затова си заслужава да анализирам това нещо вътре, да разбера какъв му е проблема и защо има цели дни, в които аз работя и не виждам прогрес. Има други дни, в които... Абе, сякаш аз просто се забавлявам и виждам огромен прогрес. Със сигурност на вас ви се случва. Така че, ако тези мисли са ви харесали или... То не да ви харесат. Целта не е да ви харесат. Целта е да ви бъдат полезни. Ако са ви били полезни, споделете това видео с някой приятел, който може да има нужда да го чуе, или който знаете, че често си губи времето или не прогресира, пък работи здраво и може да му бъде полезно, за да намери допълнителна мотивация да се самоанализира. Да, би било хубаво, ако го споделите. Съвсем скоро ще се видим в следващото видео, а до тогава, ако сте нови в канала, кликнете върху бутона за абонамент и след това върху камбанката, за да получите известие при следващото видео, което публикуваме. Окей? Аз съм Илиан Маринов от FlashGate. Ще се видим съвсем скоро. Чао!